това интро е направено с от принуда. Хора, които ме принуждават да го направя. Принудено интро, в което ме кара да кажа, аз съм Лил Помак. И изгледайте този велик клип. Как излагахме Лил PMI с цел да запишем Помак каст с помощ на Сашко, който го излага, че ме е набил, за да изтрия каналът Лил Помак. Това е фейк чата, който сътворихме. Разбира се, тъпия помак се върза на секундата с надеждата, че някой ме е ступал и ще изтрия каналът. Ето каква беше помашката реакция на Пиемай, след като си помисли, че някой е ступал сержанта. Лека на рязан помък, който си е щупил телефона заради нашият канал. Нека не споменаваме как е наказан на 24 годишна възраст. Не знам дали сте запознати, но Пиема е обвързан с организирани престъпни групи и е склонен да пусне мафията срещу нас. Той е забъркан с лошите момчета и ние не познаваме какъв човек е наистина. Молим се мафията да не ни удари. Ако не видите качен нов клип в нашия канал Лил Помак до 3 дни, знайте, че мафията ни е ударила и е станал мазаляк като холокоста. Сеш се, брат. Хаштаг бонус. Тук можете да видите чата ни в Дискорд с PMI, който е извън матрицата и отрича да има егене. Като за финал искам да ви споделя Дискорд профила на PMI и ви моля да го залеете с френд рекуести и да го спамите нон-стоп.